Здравейте, приятели, и добър ден на всички! Казвам се Красимир Гълбаджев и искам да споделя в това кратко видео ползите, които аз съм видял за себе си от мрежовия бизнес. Ще кажа някои неща от моят личен опит, защо съм избрал да развивам този вид бизнес, какво съм видял в него. Живеем в наистина доста интересни, интензивни времена. Доста е тегаво положението в момента, което така ни сполетя. Всички знаем за какво става въпрос. На мен лично ми е доста криво и доста болно, когато излезна тук пред входа в квартала, се разхождам и видя толкова много затворени обекти поради една или друга причина. Магазини, офиси, кафета и много хора, ето включително мои приятели, не са на работа в момента и са в неплатена отпуска, тъй като завода, фабриката или фирмата не им функционира заради карантината, която е в момента. И си задавам въпроса, добре, окей, когато един такъв човек разчита на една сигурна в кавички заплата и сега не е на работа един месец, дано да е един месец, може да се очаква да е 2-3, никой не знае как ще би, в какво време ще продължи тази ситуация. Какво правим с всичките сметки, които чукат на вратата? С всичките кредити към банки, с всичките разходи по семейство, деца? Какво правим, когато човек е разчитал само на един източник на приходи? Дори да е имал собствен традиционен малък бизнес, примерно голяма част от хората, имайки собствен бизнес под формата на кафе, да речеме, много от тях, освен че те са собственици на бизнеса и работят в това кафе или магазин някакъв, и когато поради ситуацията, както е в момента, обекта трябва да бъде затворен, какво прави този човек, когато е разчитал на своя малък собствен бизнес? Защото голяма част от фирмите, знаете, и от обектите, дори да няма криза, дори да няма такава ситуация, голяма част от обектите едва свързват двата края и без да има криза. А какво става, когато сега дойде един такъв звучен шамар, наречен COVID-19? Тегаво е доста наистина, но в крайна сметка, когато има ситуация на криза, между другото, не знам дали знаете, но иероглифа за криза и за възможност е един и същ, защото когато има криза, тогава винаги има и много възможности. Когато има дадена финансова и икономическа криза, там едни хора губят пари и обедняват още повече, за сметка на това други хора се развиват още повече и печелят пари. Парите не се губят, те просто сменят притежателите си. И затова, апелирам и виждам все по-голяма полза за това човек да си подсигури втори източник на приходи под формата на мрежов бизнес. Защото това е най-достъпният бизнес в момента. Нямаш работно време, нямаш работно място, нямаш шеф, нямаш ограничение на дохода, което е уникално. Така ли е с заплатата, на която човек ходи на работа? Дали там няма ограничение? Защото вижте, всички знаем заплатата на каква база ни я дават. На времето, което ние отделяме, нашето време, знания, енергия, здраве, за да получим крайния резултат, заплата. Там влизаме в едно колело на хамстер и почваме да го въртиме. 6 часа, 8 часа, 10 часа, 12 часа. Ако не ни стига една заплата, хващаме се на втора работа или на половин работен ден допълнително, за да вдигнем прихода. Далее обаче ние имаме таван на времето, в което може да отидем на работа. Следователно винаги имаме и таван на парите, които получаваме на среща. И в момента, в който спрем да въртим това колело и ние да бъдем активни, какво става тогава с заплатата? В момента ситуацията е такава, че ще ви кажа защо мрежовия бизнес се развива по време на криза. В момента е такава ситуацията, че много хора търсят две основни неща. Първото е здраве, а много мрежови компании предлагат висококачествени продукти за здраве под формата на хранителни добавки, включително и тази, с която аз си партнирам. И второто нещо е бизнес, възможност. И много хора сега търсят възможности. Добре, питам аз, трябваше ли ножа да опре до кокала, за да се сетиме, че имаме нужда от втори източник на приходи или от нещо наречено здраве? Преди 3 месеца нямахме ли здраве? Но тогава ни интересуваха други неща. Здравето ще го мислим, като пре ножа до кокала, има време. За него не сме се замисляли, не сме дали пари за него. Но виж, като си изпуснем телефона на земята, изпадаме в транс, защото да не е щупен, че сме дали 1000 лева. Колко дадохме за черния си дълг? Така че това са ни въпроси, на които аз си ги зададах още на времето и много взех да се интересувам на тази тема. За мен е много важно човек да има превенция, т.е. да се грижи и да бъде
как да кажа, да се грижи за здравето си превантивно, а не когато стане проблем като сега. През годините най-различни вируси, грипове са минали. Този ще мине, ще очуми, да, сигурно е по-сериозен. Ще дойде следващия. Рано или късно. Да, тази криза ще мине, ще дойде следващата. През около период там 7, 8, 10 години идва някаква финансова криза. Тази, която се очаква сега, е да бъде в пъти по-силна от онази, която беше преди 10 години. Какво правим всичките тези хора, които ще загубят работните си места? Какъв път почват да поемат те? Така че тук е силата на мрежовия бизнес, защото ви дава именно тази свобода да работите когато искате, от вкъщи, от плажа, от планината, от където искате. Необходими са ви лаптоп, таблет, телефон, силен интернет. Нищо повече. Не случайно това е бизнес, който е в разцвета си, с криза или без криза, той се развива така или иначе. А и най-големите бизнеси в света, като се замисля, са на база мрежа. Мрежа, какво са мобилните оператори, не са ли мрежа от клиенти? Какво са ресторантите Happy McDonald's, не са ли мрежа от ресторанти? Какво са хотелите на дадена верига, не са ли мрежа от хотели? Най-големите бизнеси в света, замислете, са на база мрежа. Защото ако аз имам кафе в квартала, чудесно имам тук кафе на две преки улички в квартала на ъгъла. А имам ли кафе в Пловдив? А Варна, а друг квартал в София, а Бургаса, Стара Загора, а Търново, а Кърджали, а Хасково, а Русе, Плевен, а в Испания, в Германия, Франция, Италия. Не, даже не мога да си помисля да имам там. А реално с мрежовия бизнес, ти можеш да имаш бизнес навсякъде. Какъв е принципа и начина, по който представяме нещата, ще ви го кажа накратко. Моята цел е аз да дам на човек възможностите като на шведска маса, които предлага дадената компания. Като на шведска маса да му покажа самите възможности, които компанията предлага. Какво човек ще си избере е негов личен избор. Това не е моя избор, аз моя избор съм си го направил за себе си. Това е избор на човека от среща и аз уважавам всеки един личен избор. Дори да си избере нищо, чудесно, нека да е нищо. Радвай му се, както се казва. Няма проблем. Аз знам, че няма как всеки един да харесва компанията, индустрията, на това, което се предлага като възможности. Защото това е все едно да искам всеки да харесва една и съща жена, един и същи мъж, една и съща спортна кола, един и същи футболен отбор. Няма как да стане, затова ние не убеждаваме никой. Аз съм последният човек на света, който ще убеждавам някой да успява. Моята цел е да покажа възможностите на човека, ако той види нещо ценно за себе си, чудесно, добре дошъл в екипа. Ако не, никакъв проблем няма. Абсолютно никакъв проблем. За кое да, поне са ми задали въпроса, добре ти сега мене, как ще ме убедиш да стартирам? И аз казвам, моля, че ти сам носиш отговорност за банковата си сметка и за здравето си, трябва ли аз да те убеждавам колко е важно за тебе да станеш част от екипа ми, извинявай. Защото системата така е направена, ти печелиш, аз печеля, завода печели. Win, win, win. И ако ти искаш да се развиваш и да печелиш пари, и то аз искам да те науча как да стигнеш поне до моето ниво, да ти покажа как да направиш нещата правилно, там вече имаме пресечна точка, имаме екип нос. Но ако ти не искаш, боже, аз съм последният човек, който ще убеждавам да успяваш. Това няма как да се случи. Затова работиме само с искащи хора. Само с хора, които са видели полза за себе си. Защото наистина замислете се прямо как ни минава живота. Ходим на училище, завършваме средно образование, започваме висше 1, 2, 3, 5 висшата, защото часът на висшата е по-скъпо платен от часа на човека, който не е завършил висше образование. Аз съм много за образованието, с двете ръце да е на все по-високо ниво, да излизат квалифицирани кадри на много места в България, дейности, сфери, защото професионализма, да излизат много професионалисти, защото професионализма е нещо, което се цени навсякъде, когато човек е професионалист. Затова ви съветвам, каквото и да правите, бъдете професионалисти. Това се цени винаги. Но как ни продължава живота? Завършваме висше образование, срещаме някой по пътя и се почва. Да-ра-та-та! Вече сме семейство, имаме дете, чака са второ или може би вече трето. Сменяме една, две, три, пет работи. Защо ги сменяме тези работи? Ми нормално, отиваме на друга работа, където плащат повече. Може да не е тази специалност, която сме учили в университета, няма проблем. Въпросът е, че плащат повече. В един момент се събуждаме на 65, на 75, на 85 години. И къде ни отиде живота? Къде отидохме мечтите? Къде отиде около светското пътешествие? Къде отиде времето, което да прекараш с семейството си? Къде отиде цялото това нещо?
Говоря наскоро с един приятел, той ми каза: Краси, парите не са най-важното нещо на света. Така е. Абсолютно си прав. Парите не са най-важното. С двете ръце съм съгласен и съм за това нещо. Най-важно е здравето ти, семейството ти, децата ти, мечтите ти, ти самия. Това са най-важните неща. Но, вижте какъв парадокс се получава. Отиваме на работа да изкараме едни пари, които уж не са най-важните, пренебрегвайки най-важните си неща, като семейство, деца, здравето си и така нататък. Отиваме на работа, изкараме едни пари и пренебрегваме най-важните си неща за нещо, което уж не е толкова важно като парите. Дарено, всички знаем, на вечеря не може да сервираме вече ни любов, не може да си платиме тока с усмивка, не можем да отидем на почивка за внимание. Така че парите са просто ресурс, от който ние имаме нужда, както е здравето и времето. Здравето е основата и никога не съм го коментирал него, нито по семинари, нито по обучения, където сме правили. За мен това е основата на всичко. Здравето е най-важното и ако човек не е здрав, няма никакво значение за мен колко пари има в банковата си сметка, ако е налегло. Здравето е основата и затова там никога не влизам в детайли да коментирам. Както е казал Декарт, здравето е първото благо и е в основата на всички други блага в живота. За мен е много важно. Човек превантивно, нека се грижи за здравето си. Защо трябваше да дойде този звучен шамар на коронавируса, за да се сетят половината, че имат здраве? И да сме като настъпан мравуняк по улиците в аптеките. Защо трябваше човек да остане без работа или да се затвори бизнеса, за да почне да търси възможности? Не е ли по-добре, успоредно на работата, която ходи и бизнеса, който има, човек да започне да изгражда мрежов бизнес от вкъщи, отделяйки 7 до 10 часа на седмица и в период от време, да, не тук и сега, не веднага, но в период от време да почне да си докарва 100 лева на месец, 500, 700, 1000, 2, 3, 5. Защото вижте, това е бизнес, който човек трябва да развие. Обаче, знаете ли, тук получаваш система от нулата до резултат, навигация от обучения, екип, който е до теб и съпортира твоето развитие, лидер, който може да те съпроводи по пътя, защото той знае ти по какъв път минаваш, тъй като и той е минал по този път, да те съпроводи по пътя до твоето развитие и до твоя успех. Кажи ми, в една такава индустрия има ли причина да не се развиеш? Да, ще ти кажа, има. И тя се крие тук горе. Защото в такъв тип индустрия нямаш конкуренция. Нямаш нито една капчица енергия, която да върви срещу теб и твоето развитие. Няма един човек на света, който да се е родил и да има грандиозната мисия да спре твоето или моето развитие. Това го има в един филм, нарича се Терминатор. Тук единственият човек, който ти пречи да се развиваш, е тук горе. Оправдания, причини, мрънкане. Защото в същата тази държава, при същите условия, при същите тия продукти, при същия този маркетинг, при същите тези възможности, които компанията дава, има хора, които се развиват. Това означава, че проблема не е в държавата, не е в града ти, не е в селото, не е в обществото, не е в хората, в нас самите. Всичко останало са оправдания, мрънкане, прънкане и врънкане. Защото ще ви дам друг пример. Ако искате да станете, да се научите да играете тенис на корт, кого ще питате за съвет? При кой ще отидете на уроци, на тренировки? При треньор по тенис на корт или поне при състезател? Или при бабата, която продава вестници пред блока, без да има нищо против нея? Естествено, че е при човек, който е професионалист. При нас е по същия начин. Човек професионалист започва да те обучава теб. Да, но ти трябва да се дадеш време да се обучаваш, да прилагаш принципите и начините на работа, за да имаш резултат. Трябва да се дадеш време да станеш човека със знанията, уменията и навиците, който да прави и който да има. Защото във всяка една сфера професионалистите печелят най-много пари. Така и в спорта. Има футболисти, ритат по селата, печелят две филии хляб и кремиши. Има други, които ритат в редица велики европейски и световни отбори и печелят по 150-200 хиляди на седмица. Разликата в уменията и професионализма. Така че бъдете професионалисти и се потопете в средата да станете вие професионалиста, който да започне да развива все повече и по-голяма част своя бизнес, който започне да развива себе си. Това започва да развива и вашия бизнес. Не сте сами, имате подкрепа на екип, на лидери, на система, на редица неща, които да съпортират развитието ви.
така ли е в традиционния бизнес? Не, трябва да се ръгаме с лакти, да се бутаме. Аз съм имал традиционен бизнес, фалирах след година и 3 месеца. Работех до 20-то число за разходите си. И беше дали 6 месеца 0 на 0. Е, това ли беше бизнеса, който имах? По-скоро той имаше мен, отколкото аз него. Докато тука, ако сте като мен, човек, който има алергия към шефове, тук виждате шефа си в огледалото. Няма проблем. Но си бъдете строгия шеф, който да изисква от вас. Защото нито един, никой друг няма да изисква от вас, както вие самия. Не забравяйте, че банковата сметка е отговорност на всеки един. Здравето също. Разходите също. Начина на мислене също. Така че потопете се в средата и в атмосферата. Аз като се замисля, ние през целия си живот също сме правили мрежов бизнес. Защото ако дойда във вашия град и ви попитам за хубав ресторант или кафе, най-вероятно ще ми препоръчате. И ако отида там, да, сега е карантина и не може, но по принцип, ако отида там с мои приятели и направиме 100, 200, 300 лева оборот и собственика заработи печалба, дали ще ви звънне да ви каже: ей, благодарение на това, че ти препоръча нашото кафе или ресторант и благодарение на твоята препоръка ние сформирахме оборот и печалба, ела да почерпа една пица. Не, дори една студена вода няма да ви почерпа. Така че ние така или иначе препоръчваме цял живот всичко, когато сме доволни и когато сме недоволни. Ще ви дам за финал един пример за това човек да има система за доход. Система, която да му генерира доход. Всички знаем Бил Гейтс, беше най-богатия човек на света, милиардер. И дари всичко. Космос, иновации, технологии, здравеопазване и така нататък. Беше беден една минута, защото неговата система, наречена Microsoft, му генерира над 4000 долара в минута. Минаха години, той пак стана най-богат и пак дари всичко. И пак беше беден една минута. Искам да се замислите, защо този човек дарява пари? Защо не си дари системата, която му ги носи? Ключът е да имаш система, която да ти носи доход без твоето пряко участие. Друг пример ще ви дам. Нали сещате, че собственика на Макдоналдс не ходи да прави сандвичи? Неговия бизнес и система си върви без той да има пряко участие там. Той я изградил. Оттам нататък си е свършил работата. Мрежовия бизнес е по същия начин. Човек го изгражда. Да, не веднага. С течение на времето. Но какво значение има, колко време ще ви отнеме? Питали са ме, примерно, добре де, ама колко пари ще получа еди си кога? Добре де, ама това, добре де, ама това. Не знам колко. Зависи от тебе. Не знам моят доход, който го получавам. Много ли е, малко ли е, не знам. При всеки е различен, всеки има по различен начин се движи спрямо цифрите. Това, което знам, аз никога не съм се фокусирал в това да се хваля на някой дали ми е много или ми е малко дохода. Но това, което искам да ти кажа е, че ако аз има как да ти покажа как да имаш дори половината на моя доход, сърдит ли ще ми бъдеш? Ето за това става въпрос. Не мисля, че някой ще го върне този доход. Да каже: не, не го искам. Махни го, не ми трябва. Така че идеята е човек наистина да има система, която да му генерира сигурен, покачващ се ежемесечен доход. Компаниите, много от компаниите са насочени именно в тази сфера. Здраве, ние да бъдем здрави, каквито би следвало да бъдем. Възможности да имаме да развиеме бизнес, ако искаме, и да печелиме пари. И следователно да имаме и време. Да направим така, че след време да сме със семействата си, да няма понеделник, да не ставаме по аларма, да не чакаме петък. Юху! Най-чакания ден в преседмицата. Петък вечер. Така че пожелавам ви наистина да се замислите над някои неща, да вземете най-правилните решения за себе си. Както казах, аз уважавам всяко решение, всяко мнение, то е важно за вас. Защото ние може да избираме във всеки един момент. От ставането сутрин може да избираме да пием ли кафе, да не пием ли кафе, да закусваме ли, да не закусваме ли, какво да правим, как да го направим, защо да го направим. Ние можем да избираме, но не можем да избягаме от последствията на своя избор. Всичко е избор. Имам приятел, всеки път ми мрънка колко му е малка заплатата. Викам: чудесно, кой се подписа на трудовият договор? Отговорът е: аз. Или се наслаждавай на заплатата си, или промени нещо. Работата на твоя шеф не е да те направи богат. Това е твоя работа. Не е работа на шефа ти.
Казвам ги тези неща, защото аз бях човек, който преди по същия начин мрънкаше, врънкаше, се гледаше, че някой друг му е крив, някой друг му е виновен. И в крайна сметка осъзнах, че ако аз не се стегна и не започна да градя нещо за себе си и не започна постигам своите цели и да се стремя към мечтите си, то винаги ще бъда част и ще бъда част от плановете на мечтите на някой друг, който най-вероятно е по-началник или там шефа и така. Така че, скъпи приятели, замислете се над тези неща. Просто иска да ви покажа ползите, които аз съм видял за себе си от мрежовия бизнес. Не искам да ангажирам естествено никой с моето мнение, никой не убеждавам, пак казвам. Ако човек иска и вижда полза за себе си, иска да пробва, да опита най-малкото, което е, без да има никакъв риск, защото ти нямаш инвестиции от десетки хиляди левове в стока, складове, магазини, която да разпродаваш по хората, нямаш на 10-то число някой да ти чука за найема, имаш спокойствието, нямаш стрес, нямаш напрежение, нямаш нерви. Това е индустрия, както казах, където имаш подкрепата на екип, лидери, система, обучение, навигация, дистанционна работа, онлайн как се прави във всеки един момент, как да изкарваш първите си пари от вкъщи, от дивана в хола. Е, от кой зависи да го направи? От кой зависи да има желание? Така че, пожелавам ви наистина да постигате целите си, да се борите за мечтите си и наистина да живеете живота, който винаги сте искали. С вас беше Красимир Гълбачев. Чао и до нови срещи!